на външните работи на Палестина Ринат Ел-Малики опроверга твърденията, че са осъдили операцията на турската армия извор на мира, целящо да прочисти от терористи земите източно от Евфрат в Сирия и да предотврати създаването на терористичен коридор по протежение на границата си. Малики почета в писмено изявление, че Палестина не е правила никакви изявления и коментари във връзка с събитията по северната граница на Сирия. Той засегна и призива на Арабската лига за спешно заседание за обсъждане на операцията на турската армия и каза, че Палестина е постоянен участник в заседанията на лигата. Заместник генералният секретар на Арабската лига Хюсам Зеки бе оповестил, че на 12 октомври събота ще бъде организирана извънредна среща на външните министри на страните от Арабската лига. В село Кишто, близо до Расулян, бе открит тунел, изкопан от терористите от ПКК ПЕД. Тунелът бе открит по време на претърсванията на силите на свободната сирийска армия в селото, от което бяха прогонени терористите. Тунелът се намира на 4 метра под земята и в него се влиза през специална бетонна шахта. До момента в рамките на операцията на турската армия от терористи са прочистени 11 села в района на Расулян и Ел-Абяд. Чухте новини. На турския печат. Драги слушатели, вестник Ватан пише, че президентът Ердоган е подчертал в речта, произнесена на заседание на председателите на окръжните комитети на партията на справедливостта и развитието, че никой няма право да критикува и осъжда Турция за операцията извор на мира, с която се цели прочистването на районите източно от река Евфрат от терористите от ПКК ПЕД, и тези, които отправят критики, трябва да се погледнат в огледалото.